Сега почваме, нали, знаете, че винаги си правя. Тя ваш избор, не по мой. Защото аз казвам да видя или ми оставят в галерията за игри с плант. Там, игри. В момента се намирам навънка, ако питате, що да е толкова тишина и се чуват птички. Навънка съм, на природата. И какво да правя вътре? Ние само се карат и какво да правя вътре? По-без да седим навънка, отколкото вътре. Добре. Добре, хайде да започваме. Нашите родители вътре се карат. Това е хора епизода караницата. Нали аз играех караницата и ми беше интересно и пак почвах да качвам за караницата. Да, ето, в караница къща. У нас си купи 200 много красиви дрехи, пижами и да. Ето я, купи си най-красивите дрехи. Че съм да не ги свъргам. Така, тия пижами, двете отиват при тати и мама, който има едно рафче, който ще им го сложа, сега ще видите. Хора, аз за всичко смисля, нали? Ето това е рафче тук, някъде да. Той не е чак последен да кажем, но някъде тук ще го намерам. Хора, ако чувате музика, отзаде празнуват за това. Не съм виновна, аз мога само да кажа. Така ще как да го сменим и това да сложим в Мария Стайчик. Що това? При тебе това е по-сладко. Или това да си седи, или това. Я масти това да видим, това как се седи. Туалетка само малко ще мърдаме. Тук супер. Добре, чакайте малко първо да си прави гардероба. Малкото. Така по-лесно ще се гледат дрехите, защото тук не се гледат. Те са малки, те нямат много дрехи, нали? Ама колко има толкова? Малко ако има коронки, ще ги сложа там. Не, това го фъргам. Да пия. Малко си шкафът. Така, търсихме, нали, на гардеробите. Да. Тук стига. Хора, съблекалката е много красива, всъщност да ви кажа. Ето е. Нали, ще взимам, за да